Община Видин организира традиционният видински панаир от 28 август до 5 септември. Богато разнообразие на качествени стоки, атракционни и много забавления за малки и големи. Всяка вечер от 21 часа програма с участието на популярни български и сръбски изпълнители. 29 август от 11 часа шоуто «Детски звезди». 29 и 30 август средновековен фестивал «Бъдина». Пресъздаване на военни турнири, занаяти, сватбен ритуал и анимация за деца в крепостта Баба Вида. Вход свободен. От 28 август до 5 септември от 10 до 2 часа след полунощ. Видински панаир 2015 – перфектното място за срещи с приятели и незабравими емоции. Заповядайте! Бъдете наши скъпи гости!